Здравейте, хора! Няма много да се обяснявам, защото след малко тръгвам. Тоест, аз не съм вкъщи. Аз съм на рожден ден, който сега е 10 часа и 10 минути и 100 стотни. Не знам колко е, но навънка е мрак. Мрак. И съм дошла да изненадам рожденникът, който е на име Андрей, става на 7. Той ми е много голям фен, така че трябва да го изненадаме. И тримата му приятели, които са също големи фенове на мен. Но те сега спят и са изморени от скачане и игра, и забавление. Но не знам как ще им се спи, като дойде и ме видят. Така че, хайде, тихо. Ехо! Родина! Родина! Айде, чао! Чакай!